Мислили ли сте за програма здраве, за вашето здраве и за вашия имунитет? Може да ви помогна, като ви запозная с този уникален продукт. Аз съм едноличен търговец, ето Димитринка Богоева, тире Диди град Лом, и се намирам на пазара, в общинския пазар, точно в сградата на общинския пазар. Може да дойдете да си поръчате Aloe Vera гел за пиене с джинджифил и лимон, тъй като ще подобрите имунната система. Вътре в самия гел се съдържа джинджифил, витамин С, богато е съдържанието на витамини и минерали. Като по този начин, като го пиете, ще подобрите осезаемо защитните функции на имунната система. Хранителната добавка ви поддържа здрави по няколко начина. Дарява ви сила, подобрява работата на клетките на имунната система, осигурява ценна подкрепа, активира създаването на нови имунни клетки, стимулира тялото, имунната система реагира по-бързо. Специалната комбинация от съставки с естествен произход укрепва и активира както и стимулира имунната система. Гелът от Aloe Vera съдържа комбинация от ацеманан, витамин, микроелементи, минерали, ензими. Джинджифилът е богат на етерични масла, джинджерол, смола и смолисти киселини, витамин С, магнези, желязо, калций, калий, натрий, фосфор. Медът има съществено успокояващо действие, изобилства от биоактивни вещества и антиоксиданти. Именно неговите съставки се приписва голямото, изключително благоприятния ефект и голямото. Лимонът съдържа голямо количество аскорбинова киселина и по този начин се използва за домашно лекарство. Така че по този начин се помага на организма и се защитава от оксидативен стрес. Киселия витамин укрепва имунната система, подобрява клетките на организма. Освен това, влияе върху много системи.